Качвайте се с мен да гледаме филма Дяволът носи Прада, като първо е грима. Ето го е грима. Имам ярко червено червило, точно каквото ще бъде и в моя туалет. Точно вчера бях на пазар и си купих страхотните дрехи от Синсей. Първо си взех ето тази тениска. Вижте как има надпис The Devil Wears Prada. Има едно страхотно токче и гърбът е също уникален. И ще ми върви днеска на ярко червено. Взех си също така и ето тази пола, която е много яка и също много ще се съчетае с стилът на целият филм. Още не съм гледала филма, но понеже гледах други инфлуенсърки, те как се обличат за премиерата, да гледате те този филм. И установих, че стилът е черно, бяло и ярко червено. И трябва да бъде малко по-ретро, обаче секси ретро и да бъде като тази властна и опасна жена. Етикетът ще си го запазя за спомен. Мамо, аз го говоря на камерата. Време е за малко аксесуари. Ето тази ярка чанта ще е просто гърмежна. Винаги моята коса изглежда по-рошова, а винаги си я режа, просто е непослушна и бухнала винаги. Това слагам една диадема. Имам най-сладурските обички на черешки. Много ще си пасват с червения цвят, който е като акцент. Обувките, които смятам да си сложа после, са ето тези токове. Нарочно исках да си сложа най-гърмежните ми токове, за да съм точно в темата. Няколко минути по-късно пак се връщам. Установих, че с ето този колан ще бъде още по-завършена визията. Така че ще си сложа още малко червилце. Яркото червило, което използвам, е на NYX. И вуаля, готова съм! Обаче, моите публикации, свързани с този филм, няма да свършат, защото очаквайте да направя цял влог за целия ден, който ще го кача в YouTube. И също така ще качвам още тук снимки и видеа, които са свързани с филма. Харесайте това видео и не пропускайте новите ми публикации.